Здравейте, приятели! Днеска сме Ready to Race. С КТМ-чето. Хоп! Зарязах малко мотора и бях обещал днеска да изкарам малко на следващото клипче да ви покажа мотор. Забравял съм да карам. Дъжд, ама нещо не си личи въобще. И поисъхна. И пак е прахоляк. Десният клоу, който за какво беше, за компресия, не за рибаунд. Десният клоу за рибаунда малко ми пуска ми масло сълзи от семеринга, но ще го правим зимата. Не пуска много и затова не съм го разгубил още. Ама зимата ще го нагласа. Слагам очилата и почваме. Армега 2. Woohoo!
сърнички. Бяга, бяга. Малко е ленче беше това между другото. Гаернето ми е още много трудно, понеже не съм ги карал повече от 2 пъти, 3 пъти. И още са много твърди и не се усеща нищо. И тук е станало ужас. Вау. Готино е да си даваш газ с масура. Ху-ху! Колкото спалят. Ба, кефа.
Lee with this sun. You know, you got the lyrics. Имам още едно клипче с АТВ-то, което трябва да пусна. Ама първо ще пусна това с мотора. Уху! Това с АТВ-то ще го пусна в последствие.
така. You said goodbye and then he found me for a while. She said goodbye. На, кажи го, на язовир. Какви са тия документи, бе, бак? Тия са за служебните кенепи. Пусни ги там под вратата отдолу, бе. Да, а не знам как дигна тоя телефон, аз не такова. Тук то тръгна да го намеря и той дигна. А иначе да, иначе пусни ги там под вратата и готово. Добре, мерси, Васе. Айде, мерси, мерси, чао. Чао. Тенко си е, но съм и замръзна. Ама добре е.
Way to race! Много си е скатен, че бях го забрал, колко е забавно. Много време днеска, затова се върта тука. Обаче имам нова дестинация, която я карах с АТВ-то и ще я карам и с мотора. Просто днеска няма да е толкова далече. Почивен ден, петък, неделя, нещо е такова. Сега в други ден, нали, е почивен. Ще я въртна с мотора да видя как е. Надявам се да не вали дъжд и да може да се кара. Fucking shit! Даже си затвори кухото от този клон. Въпреки че съм сушилата. Направо фърчу, бе! Лето, бе! Кубика. Не е силикон, а е мотор. Откъсна ми ръцете. Thank you.
Не си чувствам ръцете, бе. Превърнах се в такова. Да не казвам какво. Ами, за днес това беше от мене, приятели. Машината скоро ще стане на 200 часа. 4800 км. Е, 192 часа е. Но около 5000 км ще стане на 200 часа. Много съм доволен от машината. Ами, това днеска. От мене за днеска. Отивам да оставя мотора да изтине и да го измия. И така. Чао ви и до нови срещи.